Здравейте хора, аз съм Кридел 26 и това е следващия епизод на Майнкрафт. За съжаление, направих преди малко един огромен фейл. Бях намерил голд, ето тук голда е горе и се пече. Ето тук. А тук даже бях оградил и намерих един редстоун. Ако се чудите как съм намерил този равин, намерих го, копах и там горе и правих си мината и изведнъж попаднах на този равин. Той продължава и нагоре, не само тук. Тук имаше айрон, просто фейлнах ужасно. Много се извинявам за това. На къде беше сега? Мисля, че да, насам беше. Ето от тук си продължавах мината и паднах в равина. Ето насам сега ще експлорна. Просто аз съм ядосан. Между другото също и се радвам, че съм намерил равина. Обаче се ядосвам, защото повечето от вас сега ще кажат, той е читнал или нещо такова. Не съм читнал, ако искате вярвайте, ако не искате, просто не ме интересува. Тук ще продължа бренч майнинга. После ще отида долу в равина. Между другото, мисля да направя една поредица на Сан Андреас, която ще започне след като приключа този епизод. Тук мисля, че има диаманти. Оп, добре. Кол. Искам да намеря нещо. Между другото, след този епизод ще пробвам да си оправя записващата система. В рапса, т.е. Забравих името и за да вече... О, голд! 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 Голд, дами и господа! Голд! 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 Тази мина е богата. Мисля така да приключа този епизод и